Край на социалните мрежи за лица под 16 годишна възраст. Току-що от ГЕРБ го обявиха това нещо по националните телевизии. Не съм проверявала прието ли е, предложение ли е, проба ли е, за да видят колко ще се нажежи общественото недоволство, но това е тотално лицемерие. Отвратена съм от тези хора. Как може именно от ГЕРБ да кажат, че младите са стадо, без емпатия и без морал, когато именно от ГЕРБ в продължение на толкова много години съсипват нашата страна и изгониха бизнесмени в чужбина, заграбиха бизнеси. Най-големия мафиот Бойко Борисов с кожения шлифер разсипва, краде бизнеси, взима подкупи, рекети, изнудва, убива. Поръчкови убийства. Иван Демерджиев обяви, че всички поръчкови убийства са дело на Бойко Борисов. И именно от ГЕРБ да кажат, че младите са стадо, без емпатия и без морал. Какво създадоха от ГЕРБ? Какво построиха? Какво ново направиха? Един стадион, един културно-исторически обект. Те ли поддържаха нашите истински исторически места, които в момента са в Плевели и в Бурени? Те ли правиха качествени ремонти на истинските исторически места, да замазват отгоре с цимент и да използват бутафорни материали? Те ли създадоха нещо ново? Вчера позната ме пита къде да заведат децата. Във Варна. И аз се сещам за Делфинариума. Делфинариума кога е строен? Кога е създадено нещо ново? Как младите да са различни, да не са стадо, без морал и без емпатия, когато нищо не е създадено за тях? Хората, които създават за тях, са репресирани, мачкани, запорирани, гонени, убивани, заплашвани и рекетирани. Как да има нещо различно? Какви условия ние създадохме за младите, за да не са стадо, без емпатия и без морал? Пълно лицемерие, пълен смях за гербаджи. Това са най-лицемерните долни хора, мафиоти, продали душите си на дявола. И сега ще ли да забраняват социалните мрежи за под 16 годишна възраст? Коня е изтърван у реката. Да, аз съм против телефони на малки деца. Против съм екранно време на малки деца. Против съм простотиите в TikTok, в Facebook. Против съм наркоманизацията. Но именно ГЕРБ направиха от младите такива. Стадо, без морал и без емпатия. Това са думи на депутати от ГЕРБ. Как може такова лицемерие? Пълен срам. Нищо не сте създали за младите. Никакви други условия ни им давате да са другаде. Какво да правят, освен да са на телефоните? Мачкате им родителите да ходят на 2-3 работи да работят. Мачкате бизнесмените, които създават детски лагери, културно-исторически проекти за децата. Мачкате всеки, който създава нещо качествено в България. Мачкате книгоиздаването. Мачкате хората, които издават книги, енциклопедии, които създават културно-исторически места. Не давате пари за поддръжка на истинските културни обекти в Плиска, в Преслав. Хората искат да работят, но казват нямаме финансиране. Аз ги питам тук защо е в Бурени, защо не е окосена тревата, това защо се руши? Нямаме финансиране. Няма финансиране за култура, няма финансиране за образование. Иначе сега ще ли да спират социалните мрежи на лица под 16 годишна възраст? Пълен смях, пълно лицемерие, направо вие сте отврат.